Тази песен ще пробие и ще доживее другото време, в което всички ние ще станем по-добри. И тогава ще тръгнем напред и нашата малка страна ще стане хубава, както беше, ще стане зелена и чиста. Именно за това искам да изпея тази голяма песен на Тончо Русев, Михаил Белчев и която се нарича "За теб, България"! Аз